стига, а? За да се получава коримче. Нещо ремонт правят на бачвара на Гуджука. Изпускат му гумите, защото били много корави и не могат да се движи по пътя, зато и се е закъсвал. Моят доволно седи тук. Тук близнака, виж каква модерна фанелка има. Да има това близнак, да я. Да видим какво пише на нея. Един без 20 ли? Енина, бре, Тодор Джалов. Бре, модерен. Трябваше да го снимате на 6 без 10. Ето отдолу някой по-екстрема бръмчат, да видим сега кой пристига. Тук малко мотори са излезнали вече. Тук очакваме другите. Бръмчат в несвяз. Четиротактова машина бръмкато и ще е само главният. Нещо позакъса долу и той. Половин час го чакаме, го няма, ама нищо, ще дойде, няма да иде. Ще падне 2-3 пъти в кълта. Аз не мога да споема въздух да еба, тая крива не вада. Ето един движение прави. Ето, то окапа някъде долу по байрите окапа. Другите доволни. Другите се смеят тук отгоре. Ето Дидо пък не искал да го снимаме. Колко е доволен, че главният е окапал. Ама няма къде да иде, ще дойде. Ще го изчакаме още някоя друга секунда. Обаче за да гасея машините нещо. Няма го байгане се да приказва. Тук да се тормозя. Дъжд мотора. Дъжд да не падна на земята без защита. Опа! Ето това Гуджук, дето ме измъчи. Тошката го държи тук. Ето. Тук идва някой хубавец отдолу. Главният тук там е стъпа. Да видим сега. Добре. Това пак окапа по екстрема някъде. Той е много далеч. Чак не можем да го фаним къде. Ще спрем за малко. Докато се появи.